процедурата за възлагане на обществената поръчка за изграждане на тол системата временно е спряна заради постъпили 3 жалби, съобщиха от Агенция Пътна инфраструктура. В петък изтече крайният срок за подаване на документи за участие в поръчката за проектиране, изграждане и въвеждане на тол система за автомобилите над 3,5 тона. До тогава са били подадени общо 6 оферти. Целта на новата система е да замени сегашните винетки за събиране на пътни такси. Срокът за изпълнение на обществената поръчка е 19 месеца, а индикативната й стойност е 200 милиона лева без ДДС. Приходите на годишна база от таксите за винетки към 2016 година в АПИ са 300 милиона лева. Прогнозите са, че от тол такси още първата година те ще нараснат минимум с 500 милиона лева. В момента обаче всички действия по процедурата за възлагането на обществена поръчка за тол такси са спрени заради подадените жалби.